Това е най-големият анбоксинг, който някога съм правила. Хайде да разопаковаме и сглобим скандинавското ни моторно легло от Платекс. То пристигна само за 2 седмици и беше окомплектовано в общо 5 пакета. Сглобяването става много лесно, не са ви нужни никакви инструменти. Дори не мога да го нарека сглобяване, по-скоро е нареждане. Това, което веднага ми направи впечатление, е, че всички елементи са много прецизно опаковани, за да не се повредят или намърсят при доставката. Преди да позиционираме рамките, завиваме крачетата. Става с голи ръце, не се правя заради видеото. Към самата рамка са закачени и допълнителните елементи, както и дистанционните за управление на леглото. Трябваше и да срежем няколко свински опашки, сложени за безопасност. Развързахме и кабелите за мотора на леглото и ги включихме към един разклонител. Забелязахме, че под матрачната рамка има специални елементи за регулиране на твърдостта. Фиксирахме ги по средата. След това разопаковахме и поставихме двата матрака върху рамките. Изглеждат съвършено, няма стърчащи шевове или други дефекти. После обаче осъзнахме, че не сме сложили ограничителите, които няма да позволяват на матрака да се припълзва по този начин. Има по 2 ограничителя за всяка рамка, един отдолу и един отстрани. След това сложихме и топ матрака, който е общ с прорези отдолу и отгоре, за да могат двата механизма да се движат отделно. Между топ матрака и матрака се фиксират и тези изключително практични органайзери. И накрая един тест на леглото преди истинския тест през нощта.